Добро утро на всички. Време е да направя седмичния анализ. Часът е около 2 часа и 15 минути. Тъй като отвориха CMI гаповете, знаете, Нью-Йоркската борса, време е да направя и любимия ви седмичен анализ, който може би чакате в канала ми всяка седмица и по-точно всеки понеделник. Анализът на седмичната графика е златното правило за всеки сериозен инвеститор, защото позволява да видим гората, а не само отделните дървета. Тъй като днес е 16 февруари 2026 година, биткоин се намира в изключително интересен момент от своя пазарен цикъл. Последната линия на отбрана, която беше 74К, беше пробита. Надявам се да няма много разочаровани, но за съжаление сме в мечи пазар. Паднали сме от 120, 60, 50% надолу. И естествено, ако пробиеме отново 60, навлизаме в по-дълбок мечи пазар, което е въпрос на време. Според мен, аз лично очаквам пробив дори от 50К. RCI в момента се движи около 62, не сме прекупени над 70, което означава, че биткоин все още има гориво за нов скок без пазарът да се прегрее. MACD наблюдаваме леко пресичане на сигналите ни нагоре. Това е бич сигнал, който подсказва, че инерцията започва отново да се натрупва. Болингер Бендс, лентите започват да се стесняват. Това технически потвърждава, че пружината е компресирана и предстои изригване. Обемът на седмична база е сравнително нисък, което показва, че големите играчи институциите в момента натрупват, акумулират, а не разпродават, въпреки че може би има и такива, които продават според мен, но всички остават предпазливи. В момента биткоин диша след големия си възход, знаете, тук до края на февруари ни остава единствено и само подкрепа на 95-110К. Тук виждаме, че имаме сел, но тук все още няма сел. Ако заключим, може би, още една-две червени седмици, всичко ще рухне. Но за сега тази червена седмица е по-добра от предишните две с тези опашки, които виждаме, че наистина има някакво съживяване. Тук паднахме, в момента съм на Binance, най-голямата борса в света, 68294, цената расте, според мен ще пробие отново на 69К, расте към 70, но да видим. Всички линкове естествено ще имате в коментар под видеото, не забравяйте да си направите регистрация в TradingView, Binance и всичко останало, което ви е интересно. Да премина на дневната графика. Тук виждаме, нали, зона на сапорт, може би, но да видим. Да, ето тук до 85, както съм ви казал, абсолютно възможно да запълниме гапа. Села на 4H, едночасовата, се опитва тук да направи това, което аз тук ще изляза след малко на 69,050 съм заложил да продам, естествено на печалба в абсолютно реално време, докато ви анализирам, дори и трейдвам, докато вие спите. Така е в моя свят на крипто трейдинга. Ето тук, да, 70, 70 и 500, зона на резистън.
Тук имаме бай, цената расте, 15M. Виждаме, ето тук ни трябва пробив на около тази зона на 69,060, където съм заложил да продам аз. Това е за сега от мен в този кратък и бърз анализ седмичен от тази седмица. Прегледайте и по-старите анализи. Ето и CMI гапа, който исках да ви покажа. Да, определено цената расте и тук имаме празен гап до 85. Ето виждаме зона. Тук трябва да, както и преди ви бях казал, по-предишната седмица, пробив на 73 за 75к нагоре. Успех желая всички през тази седмица на криптопазарите. Благодаря, че останахте и изгледахте анализа. Коментирайте и какво мислите. Според вас какво предстои? 73 или 63к?